И здравейте, хора! Днес ще си говорим за типичното нещо. А именно ще си говорим това видяхте ли го? Не знам дали го имам на запис. Сега прозореца. Малко ще съм сополих днеска, хора. Но трябва. Мога само да ви кажа, че нищо, всичко хубаво си има поне някакъв край. И както аз, така и вие знаете, че талисманът на моя канал беше Джинки. Сега някой да не ми спами в коментарите: това прави много тъпи видеа. Не! Просто искам да ви науча, че всяко нещо си има край. Като, например, аз. Моята котка вчера почина. Например. Но нека се отклоним от темата. Няма да забравя какви добри спомени имахме с нея. Даже имаме на телевизора галерия, на която баща ми има снимки, но няма да я такова. Няма да я пускам просто. Не искам да се натъжавате и вие в това видео, но просто искам да си кажа, че всяко хубаво нещо има минимален шанс да приключи. Не минимален, ми доста голям шанс. И в момента гледам към камерата и ви казвам: не ми спамете гадни неща в коментарите. Първо изгледайте видеото, за да видите какво се случва. Няма да ви карам да се абонирате, да лайквате, аз имам достатъчно абонати. Трябва да ми само 50 абоната, за да пускам лайв стримове. Вие, ако искате лайв стримове, лайк. Така, нека продължим с темата. Можеше да се направи нещо по въпроса. Значи, хора, колкото грешно да ви звучи това, което ще ви кажа, трябва да може да се направи нещо по въпроса. С нашата котка нищо не можеше да се направи, защото той се клатушкаше, бавно стоеше, бавни реакции правеше и просто го приспаха завинаги. Сега не ви казвам чак толкова много подробности, защото аз това видео не искам да бъде качено в YouTube, но ще трябва. Надявам се да не би баннат YouTube. Хора, ако не сте научили, аз съм доста талантлив човек. Имам няколко видеа в канала ми вече. А вие може да се абонирате за канала, но това, което ще кажа, не звучи добре. Въобще. И то не само за мен, а и за вас, защото някои ми пишеха ОТФ, други: какво е това животно? Тия, които ми пишат тия коментари, са бавно развиващи и явно не знаят какво се случва в прогреса. Обаче, само искам да ви кажа, че всяко хубаво нещо си има минимален край. И сме на тема снежна музика днес. Така трябва да е музиката, според мен. За да може да се чува. Трябва да ви призная нещо. Аз наистина съм един човек, който много обичаше Джинки. Вие знаехте, че Джинки е доста добро коте. Обаче в това видео съм ви събрал не да повтарям една и съща дума, просто да ви науча на нещо. И така, като стигнахме до тук,
да седим по турски и да си помислим. Защо всяко хубаво нещо си има край? Сега и моя влан гръмна, иначе много си го харесвах. Вланчето беше много яко, шермер. Много яко беше вланчето. Обаче нямаше как. Просто вланът спря и спря работи. И хора, аз тогава се запитах и си казах, всяко едно хубаво нещо си има някакъв край. Това го бях научил не само защото влана ми гръмна, а и защото... Да. Имам да ви казвам още нещо. Аз не обичам да качвам много видеа. Вие това го знаете. Да, аз не обичам да качвам. Вече даже не обичам да качвам шортове. Те са ми по-яки. Не знам защо. Ако отидете на някаква джамия, просто се помолете. Защото израелците, не, евреите са ислями. А ислямите, а Господ е ислям. Нещо като ислям. Нищо, че се казва Исус Христос. Ние сме християни, турците са ислями и така нататък и така нататък. Искам само да разберете, че аз съм един доста успешен човек. Да, може и малко да ми е спаднало всичко, но да ми е спаднал целия живот, хора. Другите за какво реват? За някакви близалги и прости. Аз ревах 50 пъти тука. И си признавам. Наистина. Защото просто това беше любимото ми животинче. Джинки. А вие както знаете, и аз знам, и вие знаете, Джинки е талисмана на целия канал. На целите 3 канала. Хора, това е... Джинки не е за изпускане. Да, знам, че може да се съживи, ама... Не. Така. Днес ще си поговорим за липсата и уважението към животинчетата. Значи, днес има едно гадно нещо, което не искам да ви го казвам. В други ден е националният ден на тортилата. Не искам да ям тортила. Не искам да ям тортила. Хора, вие знаете, че аз не съм под хубавите... Да. Вие знаете, че аз не съм по хубавите неща. Аз предпочитам просто стоя. И нищо да не правя. Ама... Сега ще ме извиня. Сега ще ме извинявате малко, ама... Сега... Малко Джинки беше стара. Аз и вие много го обичахте. Аз много го обичах. И просто хора не мога да си обясня как хубавите неща си имат по-голям край от гадните неща. Че вземем някаква котка, която е улична, гадна, мръсна, българска. И ще трябва да снимам само на нея. Обаче аз си харесвам Джинки. И иконата ми на Кико 999 няма да се я променям. Знам, че е леко скучна така. Някой си се вчера. Обаче, хора, аз тая снимка просто ми е една от любимите. Разплакахте ли се? Аз бях на път.
затова съм избрал тема тъжна музика. Хора, както вие, аз, всеки един човек на света знае, животинчетата са едно доста хубаво нещо, което не всеки човек има. И така и аз, така и вие, така и хората от Саудитска Аравия и там, Турция, Палестина. Може ли само да чуете? Това е звука, който аз всеки ден чувам. И плюс си мисля как един път ще да си имам куче, обаче взема котка. Така, горе-долу, това беше видеото. А след малко ще снимам клип на Stumble Guys, така че си пригответе за много реване. Точно така, реване. Около 15-20 минути ще гледаме. Обаче искам да се абонирате за канала. Да го праснете това абонаментът. И аз да снимам вече лайфове. Защото вие искате да снимам лайфове, аз искам. Вие знаете, че аз обичам да снимам лайфове. Аз ги обичам тия лайфове. Аз съм като овца на пасадо. И ще правим по-скоро реакция. Не е такова, за да мога да го гледам. И очаквайте нов клип. Чао!